Тате! Тате! Да, тате. Сега гледай! Рибите могат да минат, аз ще ги видя. Всеки случай. Май има няколко течения, може да е риба. Ето... Да не спочи си пък това после. Тате да ги вземем, да ги опърим. Тате! Да ги опърим ги. Водата, мамо, виж! Вода! Навсякъде ще ти показала още едно нещо. Вода навсякъде, ама на вода. Ама ти, мамо, не знаеш си, че е супер. Тук има една дупка. Вода. Тече, тече, тече. Тук има едно човете, много е хубаво, но после ще ти го покажа на тъгва, да се направи още дойдил. Ще ти го покажа. А сега да видим. Фана е найба! Уау! Фаста я. Браво! Дай, пипна! О, много е хъскава! Таде! Много... Там виждам една рибка от тук си. Дай да снимам тази рибка. Стак, стак. Стик, стак, стик, стак. Гоу! Видя рибката, мамо! Рибка. Но тате се е доси. Тате ме науча не я за доси си може да уми. Няма да уми. Защо не я пуснеш на свобода? Да я пуснем ли? Да. Точно така. Се фаним и други за ги виждиш, мамо. Мамо, харесай ти. Мамо, извинявай. Поставям ти. О, тате, фана. Съди, фани, да. Фаст. Тате, как, мамо, виж, той фана риба. С горице. Фана! И избяга. Бързо. Тате. Идвай. Вижда си. Ей, тук. Чак толкова. Ау! Тате, знаеш как влезих? Влезох този. Тук виждаме течение. Ги води. О, как? Сега ще се води. Печея? Да, айде спирай. За печея ли го иска себе? Не, бе, И...